Добро утро! Един немски химик е казал, че културното състояние на една нация е пропорционално на количеството захар, което консумира за една година. И по този критерий ние българите заемаме едно от първите места. Днес гостуваме на Сладкарници Неделя, за да ви покажем една торта Бялата неделя. Нашия домакин е собственичката Радослава Минчева. Радвам се да се видим отново. Здравей! И съм щастлив, че гостуваме на мястото, където се създават тези вкусни торти. И аз се радвам, че има такъв огромен интерес и трябва отново да покажем нещо толкова вкусно, явно. Има интерес от зрителите да се желано види. да бъде направено вкъщи. Да. Добре, всички тънкости ще бъдат представени днес. Една по една. Да. Започваме с блата. Тук сме подготвили необходимите продукти за един блат. Това са 7 яйца, 7 лъжици брашно, 7 лъжици захар, 1 бак пулвер и 2 чайни лъжички какао. Разделяме яйцата на белтъци и жълтъци. Един по един. И да припомним правилото, че купите трябва да са перфектно сухи, преди да се пристъпи към пиленето. Задължително, за да може и жълтъците и белтъците да се превърнат в една хомогенна пяна, Лесно да се даде достатъчен обем. Да, това е едно от най-лесните неща, пандишпанения блат, тъй като при него всички цифри са еднакви. Естествено, те могат да се променят в зависимост от формата, в която ще печем. Тъй като някои имат по-голяма форма, може да се стигне и до 9 яйца, следователно и по 9 лъжици захар и брашно. Бак пулвера не е нужно да се увеличава никога, тъй като бак пулвера в класическата рецепта на пандишпана не съществува, но аз го казвам на домакините, за да бъдат сигурни, че няма да им спадне, че ще получат необходимото количество торта. Това са 7-те яйца. Първо ще избиеме този път жълтъците с по-голямата част от захарта. Ето, жълтъците с захарта, както ви казах, са превърнати в една пяна. Тук те ще изчакат. Сега ще разбием белтъците на сняг. Ето вече и белтъците са разбити на сняг. Добавяме последната лъжичка захар към тях, която определено ги стяга и прави по-плътен белтъка. Сега, това е белтъка, който е станал на сняг. Колкото е по-пухкав, толкова по-пухкав е блата. Колкото е по-пухкав жълтъка, толкова е по-плътен блата. Двата компонента се смесват и правят истинския пухкав пандишпан. Има ли статистика колко торти си направила до сега? Аз ли? Да. Не мисля. Или Сладкарници? Много. Да. Все пак, това са 17 Първият милион години. има ли го? Като торти. Ние със сигурност. Хубаво да се водят тези статистики, можем да влезем в някоя книга за рекорди. Да, Тела да ми подадеш, благодаря ти. Сега ги смесваме по-лекичко, за да запазиме набухналостта на двата компонента. Препоръчвам да не се прави с миксер, защото вероятно и ти си съветвал така своите слушателки, че може да спадне значително. След което ще започнем бак пулвера. Го добавяме към брашното, за да не остане на някои места вече бак пулвер, на други по-малко. Възможността да се умеси. Можем да добавим и 2 лъжички какао към брашното. Аз ще разбъркам, да не се... И ето тук лъжичка съм приготвила. Добре. И така, ако искаш, може да ми сипваш по-малко. Направо започвам, Можеш и с по-голямата лъжица, по-смело. Така хубаво ги разбърках. Ние сме го пресяли предварително, нали? Да. Това е от златните правила за правенето на Това е, да. И така вече получаваме една хомогенна смес на така наречения шоколадов пандишпанен блат.
Добре. И сега ще искаш, предполагам... Една формичка, да. Предполагам, че си я намазал с масло предварително. Да, точно така. За да не ни се залепи блата. А можеш ли да кажеш за каква форма е предназначено тестото? Ами това е форма 26 см в диаметър. Стандартна форма с тази големина и този 7 яйчен. Ето тази лъжица, ако ми подадеш. Добре, заповядай. Може би ще бъде най-добре. Така изсипваме блата. И вкъщи не всеки има такава шпакличка, с която ти си обзаведен. Да. Обаче аз мисля, че един сладкар трябва да разполага вкъщи, защото е много удобно и... Да, така е. Ето така може финалните обирания да се осъществят. А каква температура е необходима за изпичане? Леко го нагласяме. 220 градуса, някъде около 40 минути е перфектната температура за печене на пандишпанен блат. Сега приготвим млечния крем. Млякото завря с захарта, което изсипахме. Трябва да добавим нишесте и брашно. Можем да ги смесим. Само да кажеш колко мляко и захар. 1 литър мляко с 400 грама захар вече са кипнали. Няма да им позволим да излезат. Към тях добавяме брашното и нишестето. 50 грама нишесте и 180 грама брашно. Хубаво е, след като се е превърнал в хомогенна смес, да клокне, както казват, 1-2 пъти на котлона още. И го ставяме. След което е хубаво да преседи известно време. Въобще трябва доста добре да се охлади, за да добавим маслото към него, тъй като ако го добавим в топло състояние, той се превръща във вода. Това е крема, който ще нанесем Това е върху млечния блата. крем, да, който ще нанесем на долния слой на блата. Добре, разбрахте. Първо правим блат, после крем, след това ще пристъпим към гриляж. След това, да, към крокан, който след като го смелем ще се превърне в гриляш. Да. Сега крокана ще го направим от 300 грама захар в леко загрят съд предварително. Да се надяваме, че няма много да се удимим. Не е лошо да сложим съвсем малко масълце, ама съвсем малко на върха на ножа, което ще ни помогне дима да бъде овладян